това видео ще ви покажа как да контурирате лицето си само с един продукт в 4 лесни стъпки. По-светло нюансиране, след това по-тъмно, матиране и накрая блестящ хайлайтинг. С голяма четка първо нанасяме светло кафяв нюанс от палитрата NYX Highlight & Contour по ръба на брадичката и челото, а за бузите и слепоочията използваме по-тясната четка от колекцията NYX. Така завършваме първата стъпка от оформянето на лицето. За етапа на по-тъмното нюансиране използваме по-тъмен нюанс на кафявото от палитрата, което има за цел визуално да стесни определени части от лицето. Нанасяме го върху бузите, по линията на костта на скулите, от двете страни на носа и върху челото. Етапът на хайлайтинга има за цел да подчертае някои части на лицето и затова нанасяме матов бежов нюанс от палитрата NYX Highlight & Contour Palette между веждите, по вътрешния ъгъл на окото, по скулата и непосредствено до нея. За свеж финал използваме светло-бежов нюанс с блестящи частици, който с тънка четка нанасяме по вътрешния ъгъл на окото, близо до веждата, по ръба на устните и в центъра на носа.